33 добруджанци с положителен тест за коронавирус през последните 3 дни сочат данните от единния информационен портал. Само в съботния ден новозаразените са били 23, вчера 6, а днес 4. 12 души са хоспитализирани в Добричката болница и Варненската инфекциозна клиника. В съботния ден е починала още една жена, така общият брой на жертвите с COVID-19 в Добричка област стават 8, а на заразените 208. Сред тях са лекар и медицинска сестра от болничната помощ, съобщиха от областния координационен център. 10427 са общо доказаните случаи на коронавирусна инфекция у нас според Националната информационна система към днешна дата. Извънредната епидемична обстановка в страната ще бъде удължена до 31 август.